Здравейте, приятели! Добре дошли в официалния канал на Елворти в YouTube. Днес ще говорим за прецизните сеялки, които играят ключова роля за повишаване на ефективността на селскостопанските дейности. Ще ви разкажем по-подробно за технологичните характеристики на прецизните сеялки, които могат лесно да се адаптират към всякакви условия, поставяйки нови стандарти в съвременното земеделие. Това е пневматичната сеялка Vega 6 Profi, която е проектирана за прецизна сеитба при всякакви почвени условия и технологии на обработка. Независимо от условията, Vega 6 Profi осигурява оптимално полагане на семената с едновременно внасяне на минерални торове и уплътняване на почвата, създавайки предпоставки за високи добиви. Дозиращият блок на прецизната бормашина Vega 6 Profi е излят от здрави алуминиеви сплави и осигурява прецизно дозиране на едно зърно. Сеялката е монтирана на рама, която я предпазва от натоварване и гарантира дълъг експлоатационен живот. Прозорец за наблюдение за лесна настройка. Наличието на горни и долни регулируеми разпръсквачи на семена, което гарантира липсата на двойни семена. Количеството семена, което постъпва в сеитбената камера от бункера, се регулира с клапа. Сеещи дискове с по-голям диаметър, които подобряват качеството на поставяне на семената. Изсяващият диск е оборудван с бърза бъркалка, която предотвратява уплътняването на семената и увисването им в камерата на изсяващата машина. Сеялката е оборудвана с 4 вида сеещи дискове за засяване на царевица, слънчоглед и други култури. Оплътнението е вградено в корпуса и има периферия, която при износване сигнализира за необходимостта от подмяна. Монтирането на вала за въртене на изсяващите дискове върху търкалящи лагери с повишена защита от прах увеличава експлоатационния живот. Прозорецът за изхвърляне осигурява пълно изхвърляне на семената след работа. Сеялките Vega Profi са оборудвани с електронна система за управление, която следи разстоянието на семената във всеки от сеещите апарати, скоростта на движение и предава информацията на монитора, монтиран в кабината на трактора. Това ви позволява да водите точен отчет за засетите площи. Прецизността се изразява не само в точното количество, но и в правилната дълбочина. Прецизната въздушна сеялка Vega 6 Profi гарантира, че семената са засадени на оптимална дълбочина, като спомага за равномерното им покълване независимо от твърдостта или мекотата на почвата. Секциите на сеялката са проектирани така, че да осигуряват процеса на сеитба. Оформяне на сеитбеното легло, засяване на семената и валиране на почвата върху засетия ред. Високата позиция на изсяващия апарат предотвратява запушването му с растителни остатъци. Динамичната конструкция на обтегача на веригата на секцията предотвратява падането на веригата по време на работа. Nacisk na podłoże można regulować do 280 kg. Двудисковият съветник, изработен от борна стомана с висока твърдост, има удължен експлоатационен живот до 100%. Дисковите куплунзи на Vega Profi са оборудвани с двуредови съчмени лагери на FKL, които имат удължен експлоатационен живот и по-голяма устойчивост на динамични натоварвания. Постоянният контрол на дълбочината се осигурява от проследяващите колела, които са монтирани на балансьор, който позволява на всяка ролка да се движи независимо, дори когато едно от колелата се сблъска с препятствие или неравност, без дори когато едно от колелата се сблъска с препятствие или неравност. Инсталират се почистващи устройства за отстраняване на полепналата по колелата и двудискови лемежи за семена, които осигуряват равномерна дълбочина на засяване на влажен фон. Точната и лесна настройка на дълбочината на сеитба се постига чрез завъртане на дръжката срещу скалата. Регулируемият V-образен уплътняващ валяк уплътнява почвата около семената и привлича влагата в зоната на засяване, което осигурява по-добър контакт между семената и почвата и спомага за по-ранно и равномерно покълване. Една от най-важните характеристики на прецизната сеялка е нейната адаптивност. Независимо дали става въпрос за сухи полета или влажни блата, и независимо от технологията на сеитба, тази сеялка може лесно да се справи с всякакви условия.
При конвенционална сеитба пред работната секция се монтира устройство за отстраняване на буци и суха почва от зоната за сеитба. За сеитба на тил и минитил с малко растителни остатъци уникалният дизайн на режещия диск осигурява максимална ефективност и високо качество на рязане през растителните остатъци и разрязване на почвата. Конусовидните вълни на шлицовия диск прорязват почвата и ефективно разрухват страните на браздата непосредствено пред рълниците. За сеитба на тил и минитил с малко растителни остатъци уникалният дизайн на режещия диск осигурява максимална ефективност и високо качество на рязане през растителните остатъци и разрязване на почвата. Конусовидните вълни на шлицовия диск прорязват почвата и ефективно разрухват страните на браздата непосредствено пред рълниците. За сеитба на тил и минитил с малко растителни остатъци уникалният дизайн на режещия диск осигурява максимална ефективност и високо качество на рязане през растителните остатъци и разрязване на почвата. Конусовидните вълни на шлицовия диск прорязват почвата и ефективно разрухват страните на браздата непосредствено пред rълnicите. Dzięki zawieszanemu typowi agregacji, siewnik ten współpracuje z ciągnikami o mocy 100 HP i większej, co zapewnia lepszą zwrotność w porównaniu do półgąsienicowych odpowiedników. Има две хидравлични цилиндъра, които позволяват рамката да се скъва в работно положение и да осигурява разстояние между редовете от 700 мм или 750 мм. Когато рамата е сгъната, транспортните размери на сеялката не надвишават 3 метра. Задвижващите колела се използват за преместване на сеялката в работно положение, за предаване на въртящия момент чрез редуктора към изсяващите дискове и чрез насрещното задвижване към дозиращите устройства за намотки. Тази сеитбена машина има възможност за регулиране на височината на задвижващите колела. Прецизната пневматична сеялка Vega 6 Profi е оборудвана с редуктор 5х5. Фермерът вече може да използва по-широк диапазон на сеитбената норма благодарение на по-големия брой съотношения на зъбните колела на скоростната кутия. Сеялката използва една редукторна кутия за управление на сеитбената норма. Wentylator odśrodkowy jest przeznaczony do wytwarzania podciśnienia w układzie pneumatycznym siewnika. Wentylator jest napędzany wałkiem wał odbioru mocy ciągnika o prędkości 540 obrotu. Sprzęgło odśrodkowe zamontowane na wale dolnego koła pasowego wentylatora chroni napęd pasowy przed zwiększonym zużyciem w przypadku nagłego zatrzymania wał odbioru. Сеялката е оборудвана с пластмасови бункери, изработени от висококачествен полиетилен. Това гарантира значително по-ниско тегло на бункера, устойчивостта му на различни видове корозия и устойчивост на вибрации. Тези бункери не се нуждаят от допълнително боядисване и са устойчиви на корозия от минерални торове. Vega 6 Profi има обща вместимост от 312 литра за семена и 560 литра за торове. Przesiewacz nawozu jest zamontowany na zbiorniku nawozu, aby zapobiec przedostawaniu się kamieni i dużych przedmiotów do maszyny i jej uszkodzeniu. Новата система за внасяне на сухи минерални торове се състои от полимерни сеялки с устойчиви на корозия полимерни намотки, които позволяват бърза и плавна промяна на нормата на внасяне чрез завъртане на копчето за регулиране. По този начин се елиминира необходимостта от редуктор за промяна на нормата на внасяне. Zastosowanie dwutarczowych redlic nawożowych w siewniku Vega 6 Profi poprawiło jakość mieszania nawozu z glebą. Jednotarczowe redlice nawożowe mogą być również zamontowane w siewniku na życzenie. Маркерите се спускат и вдигат с помощта на хидравличен механизъм, хидравличен цилиндър, маркучи за високо налягане, управлявани от кабината на трактора. Самият маркер може да се скъва наполовина, за да се намали височината на сеялката. Следователно прецизната сеялка е нещо повече от машина. Тя е многофункционална и ефективна машина за земеделските производители. Адаптация към всякакви условия, контрол върху дълбочината и точността на сеитбата, надеждност и дълготрайност при работа. Благодаря ви за гледането, приятели. Надявам се, че ви е харесало. Абонирайте се за канала, сложи харесвания. Ще се видим скоро.